Уважаеми членове на научното жури, уважаеми господин заместник ректор, уважаеми районни кметове, уважаеми гости, колеги, членове на катедрата по очни болести, имам удоволствието да ви представя дисертация на тема «Глаукомата – значим проблем в България и света. Възможности за скрининг, ранно откриване и анализ на промените на микроструктурно ниво». По принцип мислим за глаукомата като за невропатия, като за оптична невропатия, която засяга оптичния нерв, а също и неврофибрилярния слой на ретината. Също така е известно, че се засягат и други структури, например трабекуларният апарат. По отношение на това, дали се засяга роговицата или няма много публикации, особено в България, но напоследък и този проблем се разглежда при научни разработки. По принцип, не винаги символите са това, което ние сме свикнали да ги възприемаме. И въпреки, че нещо го смятаме като символ, този шарж показва как това, което го приемаме като символ и като нещо, което представлява даден обект, всъщност се оказва различно. Така е ситуацията и с измерване на вътреочното налягане. В случая се мери налягане на гума, има пълен достъп до вътрешността и налягането, което се мери директно. Малко по-нататък ще представя разликата между измерването на налягането на една гума и измерване на налягането на окото. Целта на настоящата разработка е да се приложат и анализират различни скринингови методики в реални експериментални условия за ранното откриване на глаукомите и да се изработят алгоритми за ежедневната клинична практика. От тази цел проистичат следните задачи. Да се планират и извършват скринингови програми с цел оценка и популяризиране и на оценка на популярните към момента скринингови критерии. Да се оцени чувствителността и специфичността на класическите изследвания, като вътреочното налягане с различни инструменти, оглед и фотодокументиране на диска на зрителен нерв, оптична и ултразвукова пахиметрия. Следващата задача е да се оцени ефективността на възможните изследвания и критериите за включването им в скринингов пакет. Да се приложи избрания скринингов пакет в ежедневната практика и да се създадат условия за пенетрация на пакета в национално ниво. Да се идентифицират критериите за оценка на качеството на живот при пациентите, които се лекуват за глаукома. Да се анализира и приложи микроструктурен анализ на живо на роговицата при пациенти с различни видове глаукома. От шестата задача следва и седмата, да се оценят промените на клетъчно ниво в динамика и да се изработят критерии за оценка във връзка с клиничните промени. Да се анализира ефективността на приложение на микроструктурния анализ в ежедневната практика, като при пациенти с доказана глаукома, така и като възможност за скрининг. Например, това би било важно за една структура, която има HRT, дали да закупи корнеален модул. Методите, които са използвани в научната разработка, са разделени на няколко групи. Скринингови методи, клинично изследване, конфокална микроскопия на живо и създаване на въпросници, които се попълват от пациентите. Измерването на вътреочното налягане бе направено по два метода, безконтактно, с тонопахи на Найдек и златния стандарт при тонометрията, тонометрия по Голдман и ултразвукова пахиметрия. Долу в ляво виждате картинката, образа, който се получава при тонометрия по Голдман, долу в дясно е апарата за ултразвукова пахиметрия. А по средата се вижда изследване с комбиниран апарат, който извършва едновременно и тонометрия, и пахиметрия. От тази схема се вижда, че измерването на очното налягане се влияе
не само от, се влияе от няколко фактора, като най-важните от тях са роговишната дебелина, а също и роговишния еластицитет. Ето защо изменението на мощно налягане е опосредствено и до голяма степен то се модифицира от тези фактори. По отношение на роговишната дебелина вече апаратите я измерват, но по отношение на еластицитета няма апарат, който да се използва в рутинната практика, извършва се само в експериментални условия. Принципа на тонометрията на Голдман, тук са показани тонометрията на Голдман и безконтактната тонометрия и са направени схеми на работата им, няма да се спирам, за да спестим време. По отношение на наблюдаването на диска на зрителния нерв. Тази схема показва, че когато се опитаме да преценим каква част е долната част в случая спрямо общата част, има значение каква е гледната точка. Тоест, в зависимост от това къде се намира наблюдателя, могат да се получат различни резултати за едно и също нещо. Също така, при измерването при наблюдението на зрителния нерв има значение и диоптричната сила на окото, големината на папилата на зрителния нерв. И това са все фактори, които могат да ни подведат при измерването на параметрите. Съществуват и апаратни методи, които са високотехнологични. В случая се виждат разпечатки на HRT и GDX. Това са обаче скъпи апарати, които ги имат в водещи клиники, но не могат да се използват в ежедневна употреба и за скринингови методи. Ние предлагаме скрининг с помощта на фотография с ръчна камера Genesis на Кова, която е със значително по-ниска цена. Освен това тя е мобилна и може да се правят скрининги практически навсякъде. Друг метод, който е използван, е оптичната кохерентна томография, която в настоящото проучване беше осъществена с OCT 3D 2000 на Topcon. Друг ключов метод, който е използван в проучването, е лазерна конфокална микроскопия на живо, която е извършена с HRT-2 с кореален модул. Всъщност това е единственият апарат от този вид в България. Друг метод е анализ на основните демографски показатели на хората, включили се в скрининга, проведен през 2011, 2012 и 2013 година, като се оценява ефективността на проведения скрининг. Друг метод са въпросниците, с които се оценяват различни параметри, например качеството на живот. Този въпросник, той не се вижда много ясно, но мога и да ви го предоставя и мога и в авторефератите. Той е направен така, че да се вижда добре, включително и от хора с намалена зрителна острота. Разделите на проучването са следните. Първият раздел е раздел за оценка на методите за измерване на вътреочното налягане. Тук правим сравнение между измерването с безконтактна тонометрия, тонобрахиметрия и златните стандарти, тонометрия на Голдман и ултразвукова бахиметрия. Използвани са 50 пациенти, 98 от часа са изследвани, като това са клинично здрави пациенти, които не носят контактни лещи. На всички пациенти е извършено трикратно измерване на налягането с тонопахиметър. След това е извършена контактна тонометрия с Голдман и пахиметрия с апарат на Алком. На пациентите е даден много кратък въпросник, да оценят кое изследване им създава по-голям или по-малък дискомфорт, като скалата е 5 степена, а 5 е най-неприятно усещане. Втория въпрос е с кое изследване бихте искали да се проследява вашето заболяване.
И освен това им е дадена възможност в свободен текст да коментират становището си по двете изследвания. В случая бяха, пациентите бяха на възраст от 66 плюс минус 12 години, като стойностите, които са получени при измерване с астронопахиметър, са показани на слайда. А това са стойности, които са измерени с тонометъра на Голдман. Прави впечатление, че има по-голямо стандартно отклонение. Тук е 4,42,4,21, а преди малко беше 2 и нещо с тонопахиметъра. Прави впечатление по-голямото стандартно отклонение при тонометъра на Голдман, както и статистически значимата разлика между двете групи измервания. Това е обяснимо, тъй като измерването по Голдман изисква повече опит, то е малко по-продължително и зависи и от поведението на пациента. Повторяемостта на двете методики е сходна, но тонопахи дава видимо и статистически значимо по-високи стойности. По отношение на оценката, която са дали пациентите на двата метода, от въпросите, който беше споменат малко по-горе, пациентите са дали сумарна оценка 4,27 на тонометъра на Голдман и ултразвуковата пахиметрия, а безконтактната тонопахиметрия е оценена на 3,2. Т.е. те преценяват, че по-голям дискомфорт им създава първия метод, а втория е по-удобен за тях. И наистина 80% от пациентите предпочитат налягането им да се проследява с въздушен тонометър. Освен това има и коментари, че този метод е по-безопасен, защото окото се докосва от въздушна струя и няма допир с апарат. Следващия раздел е раздел за оценка на диска на зрителния нерв. Включени са 50 пациенти, като са изследвани 98 очи, като всички са с доказано третирана първично открито ъгъл на глаукома. На всички пациенти е направена снимка на зрителния нерв при стандартни светлини условия, скотопични и зададена фиксация. След това получения образ се преценява с клинична оценка, т.е. визуално, и е записан резултатът като съотношение. Така, с една дума, сравнени са визуално определяне на съотношението C към D в вертикалния и в хоризонталния меридиан и измерено чрез софтуерна програма. Софтуерната програма в случая е Photoshop и не е проблем да бъде използван. Като изследването се прави от двама екзаменатори. Самите резултати са обработени с SPSS. При клиничната, т.е. при зрителната оценка на диска, е постигната 53% повторяемост между двамата екзаменатори. От останалите 47% има отклонение 0,1 в 28% от случаите или 0,2 или повече в 19% от случаите. Т.е. успеваемостта не е висока, а това е класическият метод, който практически се използва навсякъде. Резултатите на двамата екзаменатори са значително по-близки, като стойности в процеса на измерване, като само 17% от случаите има разминаване, когато измерването става с софтуерната програма. Като и в двата случая по-голяма разлика се получава при измерването във вертикалния меридиан. А знаете, че той е критерий за състоянието на зрителния нерв. Тук са обобщени данните, горе в дясно виждате процентите при визуално измерване, а долу процентите при измерване с помощта на софтуерна програма, като сравнението е в полза на измерването с софтуерната програма. Освен това, е направено и сравнение на измерените и клинично оценените съотношения C към D при всеки екзаменатор сам със себе си. И тук е интересно да се отбележи, че отклонението с повече от 0,1 между клинично оценената и прецизно измерената със софтуерната програма екскавация се наблюдава при 73% от резултатите и за двамата екзаменатори. Това означава, че наистина софтуерната програма е много по-точна. Припомняме си
старото българско правило, три пъти мери, един път лежи. По отношение на роговецата. Както казах, в последните години вече се наблюдава тенденция за установяване на патологични изменения при глаукома при роговецата. Тук виждаме две роговици. В ляво е роговица с ексфолиативна глаукома. Медрязата е медикаментозна, за да се видят псевдоексфолиациите, а долу в дясно виждаме едно око с типичен глаукомен пристъп, с отток на роговицата, с застойна инъкция, нарушен рисунък на ириса, средно изразена медриаза. Очевидно, че роговицата страда при глаукомен пристъп. Друга методика е за оценка на топографските резултати на очи с помощта на OCT. Проведено е топографско изследване на очи с първична открита ъгла на глаукома и очи с псевдоексфолиативна глаукома, група 1 и група 2 съответно, посредством предносегментна оптична кохерентна томография, въздушна тонопахиметрия и ултразвукова пахиметрия. Средната възраст на група 1 и група 2 е посочена, съответно преобладават мъжете 67-70%. На пахиметричните роговични карти при предносегментната оптична кохерентна томография е установена средна централна дебелина, която е по-малка при очите с открито ъгълна глаукома и по-голяма при очите с псевдоексфолиативна глаукома. Това е един слайд, на който се вижда образа получен при оптичната при предносегментната оптична кохерентната томография. Видимо е, че роговицата, която е с псевдоексфолиативната глаукома, е малко по-дебела, виждат се и отлаганията. Тук в тая схема са показани различните резултати при открито ъгълна глаукома и при псевдоексфолиативна. Там се вижда, че дебелината на роговицата и с трите метода е по-голяма при псевдоексфолиативната глаукома. Следващия раздел за микроструктурна оценка в норма. Извършен е качествен и количествен анализ на здрави очи на пациенти в напреднала възраст с цел създаване на база данни и сравнение с различните видове глаукома. В случая бяха изследвани 58 очи на 30 пациента, като възрастта, виждате каква е, 68 плюс минус 8 години. Качественият анализ показва добре отграничен епителен слой с лесно различими кривовидни и базални клетки, суббазален нервен плексус, строма с характерни кератоцити, които намаляват в зависимост от това колко надълбоко се влиза, и ендотела, който има неравен характер вследствие на апланацията. Ето и тук на тези слайдове. Най-горе са епителни клетки, базални епителни клетки, следващото е нервен плексус, следващите четири са различните слоеве на стромата, гънки на мембрана дисциметри са на хаш и ендотела, който е коригиран заради апланацията, е в последната картинка. Количественият анализ на изследването с лазер сканираща конфокална микроскопия на живо показва, че плътността на базалните епителни клетки при очите на тази контролна група е 5555. По-нататък няма да се спирам на цифрите, само ще казвам дали са по-малко, повече и с каква степен. И, това е стойността, която е за кератоцитите в предната строма, 342, по-надолу се вижда в задната строма, а това е броя на ендотелните клетки, 2724. Това е при здравите пациенти. Раздел за микроструктурна оценка при първично открито ъгло на глаукома. В тази част на изследването са изследвани 26 пациента с двустранна открито ъгло на глаукома, с контролирано налягане с един или два медикамента. Съответно, това, което забелязваме, че броя на епителните клетки намалява почти с 40%, намалява и броя на всички останали клетки, сравнени с стандарта, който бяхме създали при здравите очи. При качествения анализ на изображенията, в
различните нива в стромата са установени пръснати точковидни хиперрефлективни депозити. Установена е също повишен тортозитет на, на суббазалните роговищни нерви, както и задебеляване на роговищни нерви. Тук са пак сравнения на резултатите. Раздел за микроструктурна оценка при псевдоексфолиативен синдром. Това е вече друг вид глаукома. За тази част на проучването са изследвани 33 очи на 20 пациента с псевдоексфолиативна глаукома, контролирана медикаментозно. Количественият анализ показва също намаляване на всички клетки, които проследяваме, епителни, кероцити в предна строма, задна строма и съответно ендотел, но тук намаляването вече е по-значимо, отколкото при откритоъгълната глаукома. При качествения анализ са установени пръснати точковидни хиперрефлективни депозити с различни размери, плеоморфични хиперрефлективни депозити по роговищния ендотел, като се наблюдава изразен полимегатизъм и полиморфизъм на ендотела. Тук се виждат депозитите, хиперрефлективните депозити, белите структури, вижда се и полимегатизма и плеоморфизма на ендотела. Следващия раздел за микроструктурна оценка при остър глаукомен пристъп. В тази част на проучването са изследвани проспективно 16 пациента, като изследването е извършено 14 дена след пристъпа и изследвано и другото око, което до тогава не е било засегнато от остър глаукомен пристъп. Тук също виждаме значително намаляване на броя на клетките във всичките клетки, които проследяваме, като най-сериозно е намаляването по отношение на ендотелните клетки. Всичко това, което го казах, е направено на тази графика. В едно са здравите пациенти, две е открито ъгълната глаукома, следва псевдоексфолиативната, следва глаукомата с закрито ъгълна глаукома, а последно е незасегнатото око на съседно на окото с глаукомен пристъп. Това, което се наблюдава, е, че най-голямо е намалението на ендотелните клетки и на епителните клетки, като това е най-силно изразено при острия глаукомен пристъп, при закритоъгълната глаукома. По отношение на скрининга, през трите години, които споменах, са прегледани 625 души, повече жени, отколкото мъже, средна възраст 59 плюс минус 8 години, като скрининга включва увеличаващия се брой пациенти. Опитахме се да поканим само пациенти, които нямат поставена диагноза глаукома. Който е правил скрининг и знае, че това е много трудно, но така иначе са отсети пациенти, които нямат предварителна диагноза глаукома. На тази таблица са показани резултатите, съответно броя на пациентите, които са прегледани, се увеличава. В същото време открита диагнозата глаукома е поставена на по-малък брой пациенти. Това може би се дължи на по-голямата информираност вече, на това, че хората се проследяват по отношение на рисковете за глаукома. Друго, което се наблюдава, че без корекция за роговищната дебелина, с налягане над 21, са около една четвърт, около една пета от пациентите. А ако се направи корекция по отношение, свързана с роговищната дебелина, то става една четвърт. Така че изследването на роговищната дебелина е задължително при такова изследване за налягане при глаукома. По отношение на анкетите, въпросниците са създадени за оценка на качеството на живот при пациентите с глаукома. Обработени са 168 въпросника на пациенти с поставена диагноза глаукома. Това са резултатите. С тях може да се запознаете, има ги в авторефератите, мога да ги дам като резултати. С помощта на този въпросник се научават доста неща по отношение на пациента, има и контролни въпроси и може да бъде много, много полезен такъв въпросник. В Европа цената на лечението на глаукома е числено на 86 евро на диагностичен етап. Като диагностичен етап не означава поставяне на диагноза, с вариации от 455 евро на година. Освен това, всеки ден престой на глаукомно болен пациент в болница, вече за някакво по-инвазивно лечение, струва около 500 евро. А пък за извънболничната помощ,
цената стига до 969 евро на година, като около 50% от нея са за медикаменти. Ето защо е важно това заболяване да се открива на време, да се диагностицира акуратно, да няма и хипердиагностика и стационирането на прогресията да стане рано. Резултатите от раздела за вътрешното налягане доказват, че независимо от това, че тонометъра на Годман е златен стандарт, безконтактната тонопахиметрия е предпочитана за пациентите и тя е достатъчно ефективна за проследяване на вече на пациент с веднъж поставена диагноза глаукома. Вероятно, най-важната роля за проследяване на пациентите с глаукома е не точно методиката, а нейната стандартизация и прилагането на един апарат при идентични условия. Така ще можем да се ориентираме за промените. Важен момент е потвърждаването на тезата, че прецизната оценка на екскавацията не е необходимо да се извършва с високотехнологични апарати, макар че това е също желателно, може да стане и с един сравнително ефтен апарат и с помощта на използване на софтуер, както беше споменато по-горе. Използването на въпросния софтуер метод за измерване е ключово за подобряване на прецизността при диагностика от различни специалисти в реалната клинична практика. Конфокалната микроскопия на живо е уникална възможност да се видят микроструктури в окото, без да се нарушава техния интегритет. Проучванията с нейната помощ демонстрират роговищно засягане при открито вълната и при закрито вълната, както при първичната, така и при вторичната глаукома, т.е. практически и при всички видове глаукома. Не на последно място, проучванията доказват, че българските пациенти от региона на Варна, там имаме скринингови изследвания, имат сходен профил с пациентите в Европа и това има значение във връзка с трансфера на добри европейски практики. По отношение на приносите, доказана е високата повторяемост и надеждност на измерванията с безконтактна тонопахиметрия, както на пациенти с нормално налягане, така и на пациенти с глаукома. Приложен е софтуерен метод за измерване на екскавацията и резултатите са внедрени в клиничната практика. За пръв път в България, тъй като това е единственият все още апарат в България, конфокалния микроскоп, са описани структурните характеристики на нормалната роговица с цел да се охарактеризират промените при пациенти с глаукома. Доказани са характерните промени при следните видове глаукома. Първична откритоъгълна глаукома, псевдоексфолиативна глаукома, закритоъгълна глаукома и измененията в незасегнатото око, съседно на окото с остър глаукомен пристъп. Проведени са и анализирани скрининги на пациенти с риск от глаукома, като е доказано, че ситуацията във Варна не се отличава от други центрове на Европейския съюз, публикували в сайта на Европейската глаукомна асоциация, което последва, че можем да използваме всички добри практики на предлагане в Европейския съюз и от Европейската глаукомна асоциация. Създаден е въпросник за оценка на качеството на живот на пациента с глаукома и той е тестван в реални условия, като са направени изводи, които биха подобрили лечебния подход към това заболяване. Знаем, че глаукомата е причина за слепотата, е водеща причина за слепота в световен мащаб при 15% от случаите. Затова активното и откриване и прецизна диагностика са гаранция за намаляване на този процент. Диагностиката на глаукомата може да се подобри чрез използване на високотехнологична апаратура, която беше показана в тази презентация, но прилагането на класически методи по предложения алгоритъм с софтуерна обработка подобрява диагностиката и ранно откриване и дава възможност да се правят скринингови изследвания и извън лечебните заведения. Благодаря за вниманието.